регенерация преминава с една степен по-више, според пътя на еволюцията, нали, по-више степен. Това е нормално. Но обязателно, именно аз идвам и понеже само за този живот минах през толкова много състояния, че ме побъркаха. Поне съм най-близо се соча като пример. Сега, най-напред преминаваш през съзнанието на братята лимоници. Лимоници са имали такова нише съзнание, ще давам думи. Това да спаз за тях. Както и атлантите са с абсолютно нише съзнание, казвам го отговорно. Вие не знам дали познавате атлантия, аз познавам. То не е един. Така. Значи, лимонистското съзнание са лимоните, това е пръста. Това е минералното сясло. Минае нищото, твърди неща. Затова и духчетата на твърдата материя се викат гноми. Много ли е хубаво да си гноом, като гнолой? Или лето ги работи как гъна. Това ступване не е много добро, нали? Така. Значи, твърдата материя е стихия. След това имаме водната материя. Е втечнена светлина. Това е твърдена светлина. Втечнена светлина. След това имаме газообразната светлина. Е въздуха. И накрая имаме огъня. Това са четирите основни стихии в Вселена. Но сега между, за да преминем от газообразнията, вече много от пробудените, т.е. за това се пробужда съзнанието. Преминават от въздух в огън. Само че в никакъв случай не можеш да минеш от въздух в огън, ако не си светия или от ангел нагоре. Защо? И огън ще ти изгори. Имам една междинна полустихия, която се казва етер. Без да преминем през етерното пространство, затова имам и етерно тяло, което е до между астралното и физическото тяло. Е етерното тяло. Може да е само 2 мм, ама имам. Астралното е по-голямо. И физическото е по-голямо. Етерното тяло е най-тънко и най-малко, обаче без него сме зле. Значи, преминаваме през етерното пространство и отиваме в огън. И понеже трябва да преминем през тия състояния, всички тия съзнания, лемонистското, атлантското и накрая арийското, между тях винаги имало полу, значи лемоно-атлантска раса. И то няколко. След това атлантско-арийска раса. Няколко. И сега арийската раса, която е с новата слънчевите деца, огнените деца, или както и ще да ги наречеме, истинските синове на светлината, светлините деца. Значи, които са последните. Това е шестата раса вече. Значи, има преминаване от едно съзнание в друго. И когато човек слиза на Земята, още от малък започва да преминава през тия състояния. Най-напред той преминава през тази твърда материя и тогава, за да обучават го, възпитават го, карат го, но това има някак най-много пороци и най-много, така да се каже, недобри, лоши навици. След това влиза във водата, става по-мек. Това е женския принцип. Нали? Става по-фин. След това преминава вече в състоянието на въздуха. Това е Христовото състояние. Твърта е нашия отец. Номер едно. От твърта почва. Твърдост, но без нея не става. Това е като кремър, елмаз. Така, метал. След това минаваме мъжкия принцип, женския принцип и принципа, който е на Христос. Мекия, финния, най-доброто от мъжкия и от женския принцип. Това е твойка, сина. Христовото съзнание. Значи, вече ние сме като въздуха, който дишаме. О, това е много важно. Ставаме етан и от етан преминаваме вече огъня е прекрасното нещо, но огъня се състои от всички останали съзнания. Той е човек, който беше, вижте, твърдото съзнание който е с такова съзнание лимонистко, не може да си взима като остава на Земята или от пътува. Разделя се физически от живота. Обаче на следващото съзнание, атлантското, е дадена възможност, той се къпеше долу, да избере. Дали да тръгне по стъмнята на него, му е много трудно, защото оттам почваше стъмнината вече. До там той е вървал нагоре по реката, пътя леко си иди и реката леко. Леко му е. Гол, нищо не носи. Ама, близо е до природата, верно. Може да се къпи в ледения вир. Но съзнанието му е нише атлантско. И вика, ще си помисля. Значи това са хората на Кантар, с които ние трябва да работим и трябва да ги убедим, че трябва да вървят по-нагоре. Да минат
в ефира, в въздуха, новото Христовото съзнание. Те няма, те не са носители на Христово съзнание. Това са носители, дори да имат добродетели, това са много стари добродетели. Значи, ще кажа, че милосърдието и щедростта идват с ариската раса. Бялата ариска раса е носител на милосърдие и щедрост. Независимо какво е само през последните години, откакто се е населила, тя е запълнувана след 36 000 години синовете на светлината за бялата раса. От 18 000 години се адаптират, преди 18 000 години започват някаква дейност, но преди 12 500, около 13 000 години, когато е последния потоп, те тогава започват вече да се кръстосват с земните дами, за да произвеждат бялата арийска раса. Така. Ариса е роден, обаче, чрез пороците може да слезе до лемуриец. Ей, всички тия пороци, за които говорим, за да почнем, нали, всички ги знаем. Егоизъм, нали, завист, ревност, насилието, където е гнева, мързала, хазарта, наркоманията, пиянствата, месоядството и редко ги работи, както и ще да ги нарече, те ти смъкват вибрацията и те държат долу. Но какво ме радва? Напоследък ме радва, че много хора стигат по собствен път да се откажат от много пороци и аз ги виждам как гърпат нагоре, значи те са спасени души. Това е спасена душа. Няма друго. Това е. Чисто и просто, но ние на сила никой не трябва да го кара. Говорим му, значи с личен пример му даваме, и с устно и писмено слово. Ако иска, идва с нас, водиме го. Но не прилагаме насилие никъде и на никого. Насилието тотално свърши се 2012 година, особено за посветение. Може да си малко по-твърд, но в никакъв случай не съм. Така. И това беше днеска. Тя стана от нищо, стана си цяла беседа. Аз мислях да говоря 20 минути и да започнем купона. Защото това е и прекрасен празник. Върди вечер за мен е великолепна вечер. Защото на следващия ден започва пролетта. Светлината започва да се увеличава. Дали се увеличава? Изтеглиха ли си? Те май си изтеглиха. Затова толкова много се радвам, когато наближава това е празник. Да, добре. Малко да свети, защото е хубаво така. Добре, дали всички си изтеглиха лекцията от Томплата? Кой сте бъде? Казвам, че нали, мислите, които са от новата книга на Георги, за която предстои да бъде издадена и всъщност, ако някой иска да прояви някаква благотворителност, ако има една кутия, средствата ще бъдат за издаването на книгата.